казал да си запазиш бактерия, държат буканиш. Няма то. Ако толкова бързо пада, няма смисъл въобще. Само част в офлайнс. Тия магазинчета ли? Не, кой какво си направил и така, главно за Това ето го казва за какво? Къде се намира? Не, дето го казва. Който е? Каза Трезнър Парк Роуд или нещо такова. Да, Роуд. А това е какво? Спирка, така ли? Или си това? В смисъл, то като има спирка го казва. Или не го казва? Това е спирка, нали така? Сега някой махне, да, това е спирка. Как се пише там? На едно пише стоп, Розвена Парк Роуд, така е това пише. Да. Тауър срещу, нали, към Клаптън, Лейтън, това са место на Ери. Това е главната към Лейтън, главната към Лейтън. Обаче ние ще снимем там на пазар, че снимем там, продължаваме на другото. Къде ми дава, мисля, че с Хайбъри. Сега ако някой махне спира, то като гледам няма май никой. Няма никой, не пише без стоп и продължава. Да. Хитро. Иначе ще станат пати задръстванията, нали се? Три пъти го пропускаш, нали, рейса, научаваш се, че трябва да махнеш. И така. Три пъти не натискаш бутона и виж, че не спира. Спираш на другата и се научаваш. Хората така, искаш, не искаш, се научаваш. В смисъл, ти ако го натиснеш между спирките, той ще спре на следващата, нали така? Значи, натискаш го, научаваш се спрял, тръгна и спира на следващата. Да. 48 to London Bridge. Арфан супермаркет. Ей, тук мисля, че надясно. Май тук беше, на тази главна. Така, да могат да се движат, нали, бързо и рейсовете, които не трябва да си, за които не трябва да чакат. Всеки така. Да кажа, какво... Мотористи разни. По-хитро измисли. Ама и хората го спазват, защото... Тук като гледам с този трафик и с всичко с мотора най-удобно. Мотора е скъпо удоволствие, ми казал. Сигурно. Защото те са големи кубици и... Там са някакви други тяхни такси. Защото имат по-голям процент към ПТП. Той затова ли има такса? Това е иншуранса. Да. Значи, тук имаш колко по-голям процента към ПТП, примерно ти си млад шофьор, нямаш примерно 5 години общо от шофьорство. На тебе автоматично застраховката ти е скъпа, много скъпа. От рода на 1500 паунда на... Примерно, нещо. Нещо да кажем. Примерно 2 пъти по-скъпа, от това 10 години на шофьорство. Да. Special